Să nu își li... goli... охлюви. А. Не спомням скоро, сънувам. Да, какъв е най скорошният ти сън? Аз сънувам някакви филми игрални, когато сънувам. Имам правит, сънувам ужасно много хора, ужасно много неща. Помня горе-долу до 10 на 15 минути след като се събудя съня и после изчезва. Даже имах някакъв момент, в който си ги записвах, защото ми беше много интересно. Често ли сънуваш? Ами да. И то такива големи игрални филми. Да, имам съм случаи, които сънувам много често с много сюжети. Имам повтарящи се сънища, но ги помня само в моментите след като се събудя. Секс колко често? Рядко. Но пък като е, е. Като е, е. Като е, е. Добре. Да, съм сънувал секс с работодател. Виж, е доктор. Е, добре си, добре си. Благодаря. Мисля, че всичко е наред. Благодаря. Добре си. Да си ти върна това. Не веселя, бе. Не дължите. Както се отговаря, нали, в България, нямам в мене.